Според хората, които излязоха на ракияния протест, новите закони закопават домошарката и унищожават традициите. За сега победата е само намерение, и то политическо. Няма как да не сте патриоти, след като сте се събрали тук, за да защитите изконното право за традиционното производство на най-българската напитка, домашната ракия. И както традицията повелява, политическата подкрепа получава народно одобрение. Елексирът в казани до 500 литра да не се контролира от митниците, искат протестиращите. С промяната се спира твърде големият сив сектор, казват управляващите. Плащате ли акцизи? Да. Аз съм работил 30 години в Кривиковци. Продадаха го за 1 долар. Аз си сваря 10 литра. Според новите правила, ракия ще може да се произвежда само през половината година. По този начин ми спират бизнеса с тези закони, които мисля, че не са справедливи. 6 месеца на работа и 6 месеца на работа. Произвеждаме 30 до 50 литра за домашни нужди. Еми като дойдат децата, внуци и покрай празници да имаме. Най-малките производители не са засегнати от промените, успокояват авторите на поправката. Днес те отказаха коментар. Не коментираха и представителите на големите винпроми. След близо 3 часа протести, недоволните производители на ракия се натовариха наобратно на автобусите и продължиха към родните си места. Сега бъдещето на исканията им зависи от